В това видео ще ви покажа 6 кътчета, които сякаш са откъснати от приказка. Затягайте раницата и се пригответе за път. Първо, ще покорим високото плато на Равногор, където облаците са почти на една ръка разстояние, картофените ниви се редуват с вековни борове, а тишината звучи като музика. После ще се гмурнем с поглед в изумрудените дълбини на язовир Въча. Тесен каньон, обгърнат от стръмни сипеи и огледални води, по които плуват цели къщи. Ще продължим към мистичните махали на село Мурга, скрити по ръбовете на Родопа, там където мъглата е постоянен жител, а легендите – официален език. Следва Ковачевица, каменна красавица с стръмни кълдаръми, дъх на чимшир и история, закътана зад всеки довар. Ще поемем през ароматна смола и билки из околностите на село Света Петка, за да открием тайни параклиси и панорами, от които дъхът спира. И накрая, финал в дивата сърцевина на Кормисош, където царуват елен, мечка и сенките на вековни смърчове. Останете до края. Заедно ще преодолеем километри планинска магия и ще се върнем с истории, които си заслужава да се разказват. В сърцето на северозападните Родопи, кацнало на 1363 метра височина, лежи село Равногор, разпръснато върху равно плато, обградено от поляни, борови пояси и леко надиплени върхове. Тук въздухът ухае на мащерка и борова смола, а най-гласовитите звуци са хлопките на овцете и църковният камбанен звън. Жителите, едва няколко стотин души, поддържат живи традиции, чието корени се губят още в тракийската епоха. Край селото са открити старинни могили и гробници. Днес Равногор е известно и с прочутите си картофи, с кулинарни празници и с топлото гостоприемство, което кара мнозина туристи да се връщат отново и отново. От площада на селото започва черен път. Добре обозначената екопътека Равногор – Бекови скали. Тя е дълга малко под 5 км и за около час бавно ходене отвежда през тучни ливади и ниски горски пояси. Пътеката е лека, без сериозни изкачвания, подходяща дори за семейства с деца. По пътя минавате край параклиса Свети Илия и няколко беседки, където местни стопани продават липов мед и горски билки, сладко докосване до домашния ритъм на планината. Самият панорамен ръб Бекови скали стърчи над долината повече от 200 метра. На върха му има дървена площадка, от която погледът се разлиства на 180 градуса. Напред се разстилат огледалните води на язовир Въча. Надолу реката вие тесни подкови между стръмни хълмове, а в далечината се очертава зъберът на Персенк. Поздрач скалите се обагрят в кехлибарено червено, а водата по-долу приема мастилен оттенък. Сцена, която фотографите търсят с нетърпение. Язовир Въча, построен между 1968 и 1975 година, е второто по обем водохранилище в каскадата Доспат Въча. Бетоновата му стена се извисява на 145 метра, а тясното езеро се протяга близо 15 км навътре в планината, образувайки живописни заливчета, над които се носят катамарани и малки лодки. От Бекови скали се вижда почти целият язовир. Тъмнозелената вода контрастира на боровете, а при вечер по нея проблясват светлините на плаващи хотелчета.
Селото Мурга се е разпиляло по меки високи гърбици в сърцето на източните Родопи, на близо 950 метра над морска височина, където въздухът е кристален, а хоризонтът безкраен. Тук махалите, Горна и Долна Мурга, стъпват една срещу друга от двете страни на реката Боровица и се оглеждат в дълбоки дерета, прорязани от буйни пролетни ручеи и богати на студени извори. В края на деня склоновете, обкичени с дъб, бук и вековни кестени, се обагрят в златно, а аромати на мащерка, риган и планински чай се носят от каменните тераси, изоставени отдавна от човека, но превзети от дивата природа. Най-емблематичният природен акцент е скалният монолит, раждащата се скала – Улан Кая. Подпира небето като огромна бухалка, забита с дръжката надолу, и всяка година сякаш пораства, докато сипеите около нея бавно се смъкват към речното корито. Пътеката до там е стръмна и усойна. По-вероятно е да срещнете сърни, диви свине или летяща над главата ви двойка скални орли, отколкото друг турист. Тъкмо тази недостъпност е съхранила изумително богатата фауна на района. Източните Родопи са убежище на черни, египетски и белоглави лешояди, а напоследък и най-едрият европейски лешояд, черният лешояд, отново гнезди по близките скали. В ниските хръсталаци гнездят черни щъркели, а нощем хълмовете ехтят от вика на чакали и вълци. Рядко срещани в България диви орхидеи и кактусоподобни южни видове изкачат помежду мъхове и папрати заради мекия, почти средиземноморски микроклимат на долината. Когато слънцето се скрие зад срещу положния рит, в Мурга пада пълен мрак. Селото няма улично осветление и светлинното замърсяване е нулево. Звездното небе над махалите е толкова ярко, че Млечният път се вижда като разлято мляко над тъмните контури на Улан Кая. Ароматът на смола и горски билки се смесва с овлажнелия дъх на камъка, за да напомни, че тук, далеч от пътя и часовника, природата все още диктува ритъма. Спокоен, дълбок и вечен. Така, докато старите къщи бавно се разпадат, хълмовете около Мурга продължават да шумят с листа, да пеят с птиците и да раждат скали. Свидетелство, че дори на края на пътя животът в Родопите остава буен и свободен. Селото Ковачевица контрастира ярко с отдалечените и бавно угасващи махали на Мурга. Ако Мурга носи усещането за диво уединение и разпадащи се стари къщи, погълнати от природата, Ковачевица блести като жив музей под открито небе, все още пулсиращ с запазения дух на възрожденската архитектура. Разположено в западните Родопи, селото се намира на по-ниска надморска височина и е оградено от меки зелени хълмове, облечени в букови и борови гори, пресечени от бистри планински потоци. Докато изоставените махали на Мурга потъват в тишина, Ковачевица съчетава живописната природа с поддържаните каменни улички, където туристите често могат да срещнат местни жители или посетители, дошли да усетят магията на едно от най-красивите и автентични села в България. Пътеките тук не водят до изоставени махали, а до оживени ханове, църквата Свети Никола или до водопади, скрити из горските дълбини. Природата около Ковачевица е спокойна и подредена, сякаш подчертаваща хармонията между човека и околната среда, докато около Мурга природата безспорно доминира, поглъщайки всяка човешка следа. Тази разлика разкрива двете лица на Родопите. Едното – диво и непокорно, другото – гостоприемно и уютно.
Селото, наречено Света Петка, е сгушено в полите на Родопите, близо до Велинград. Природата тук е нежна, живописна и покорява с хармоничната комбинация от планински възвишения, обрасли с иглолистни гори и зелени поляни, осеяни с диви цветя. Около селото и неговите махали се разстилат смърчови и борови гори, сред които се извиват тихи, прохладни пътеки. Въздухът е наситен с уханието на билки, смола и диви ягоди, а планинските ручеи ромолят между камъните, като създават естествена мелодия, допълваща спокойствието на мястото. През пролетта и лятото, ливадите около Света Петка се превръщат в ярки килими, изпъстрени с маргаритки, звънчета и мащерка, а през есента гората пламва в топли нюанси на златисто, червено и оранжево. През зимата селото се покрива с пухкав сняг, превръщайки пейзажа в истинска приказка. Тук природата е не само красива, но и лечебна. Въздухът е чист, водите кристални, а тишината почти осезаема. Селото остава тихо убежище, където човек може да се оттегли от шума на ежедневието и да почувства ритъма на планината. Резерватът Кормисош е истинска съкровищница на дива природа, скрит в сърцето на Родопите. Известен със своята изключителна биологична стойност и удивително многообразие от животински видове, Кормисош представлява едно от последните убежища за редки и защитени животни в България. Природата тук съчетава стръмни скалисти склонове, гъсти широколистни и иглолистни гори, бистри потоци и тучни поляни, предоставящи идеални условия за процъфтяването на множество видове. Сред емблематичните обитатели тук са кафявата мечка, благородният елен, сърната, муфлонът и дори рисът, едно от най-плахите и редки животни в Европа. Особено богат е птичият свят, където могат да се срещнат редки грабливи птици като царския орел, скалния орел и белоглавия лешоят. Кормисош е също така и важна територия за опазване на черния щъркел и различни видове кълвачи. Тази уникална комбинация от разнообразни екосистеми и богата фауна прави Кормисош не само национална, но и международна ценност. Място, което пази дивата душа на Родопите, и резерватът Кормисош, освен уникалната си природа и богато животинско разнообразие, е известен и с историческата си репутация на ловна територия, привличала много влиятелни личности. През годините Кормисош се е превърнал в предпочитано място за ловуване от високопоставени чуждестранни гости и държавни ръководители от цял свят. Особено известен със страстта си към ловуването тук е Пенчо Кобадински, един от най-видните политически деятели в социалистическа България, който е бил и председател на Националния ловно-рибарски съюз. Кобадински лично е посрещал чуждестранни ръководители и гости, организирайки ловни походи, превърнали това място в своеобразен символ на ловния туризъм от висок ранг. Аз, освен да е ловувал, не знам друго да е вършил, но всеки с късмета си. Сред известните личности, ловували в Кормисош, са редица държавни лидери и дипломати от различни страни, които са идвали, привлечени не само от богатството на животинския свят, но и от безупречната организация и условия за лов, предлага безценен урок по хармонично съжителство с природата. Ако това видео за 5 райски кътчета от необятната Родопа планина ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре, да натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за всяко ново видео и да се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие и до нови срещи!